правиш? Защо да снимаш него? Така почва клипчето. Това ти не е. Ле, това е с звука. Знаеш колко добре се включи? Не, направо. Директно с музика да направи. Все пак не мога да карам с 20 на всекъде, защото все пак се движим в улицата. Йо! Ги! Watch out, man! Нямаме проблем. Стрелата G, как си стреля? Той се държи, да мога да спре, че когато си стреля от това отзаде. И че се пане за другия. Хайде, G! Колко мога да дигнеш? Цепи, аз се пусна да стане. То завой! Да, защото минах през нея и това скорост малкия на хора на него. Не е нормално. Не е нормален това, бе. Так, поли! Гледай си пътя, бе! Гледай си пътя. Гледай, бе! О, елате филма, много интересно. Май тази начин културата госта, бе. Да. И кук ще свистия, бе! Една ръчна вата и пред нас. Тази скорост, като се пуснеш и вече не си скачен, моля да излетиш. Да, не го правиш, ти лупи си. Има коли за тебе. Има коли, да. Имаше кола за тебе, що го направи това, беше тъпо. Беше яко, това е по-бавно. Баха, бе. Лудница, а? Ще да се перкаме като пичове. Ле, това трябва да Ти дах 60, Да, 60, да. Чай, че беше кухи там. Не бе, дръжте ми, ти си го си без планки. Си минаме бързо. Колите си летат и G все още си. Ако спрат ти спираш, аз продължавам. Добра си тебе. Има ли куки? Виж, има ли куки? Оттам отсред след до фана на там. Има някаква спрялка, ама не знам за какво спряла. Ще залегнеш G, ако има куки залегне. Ако са отдесно. Пусни се, ако има полицай, бате. Ще пусна много ясно. Но има друг коли зад нас, бате. Спомним ли го преди, бате? Намали, бата, намали, ман. Да намалиш. Мога гледам пъти, тук може най-малката неравност да направи. Мога хора бе до Люлина, ако искаш. Които ще до нас мога да дръпне, бе.
хората ме гледат! Някъде тук да сме. Айде. Да. Това че не е добре. Много Ненормални. Странно е това. О, ще се пречупи много лошо. Гледаш скейта. Чай, не роли все пак. Има някой. Къпи! Това е онова. То много добро беше, много добро клипче. Ево.